Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, искам да ви напомня за едно от най-големите раздавания, които съм правил някога, тъй като съвсем скоро ще изтеглим победителите и не искам да има хора, които са пропуснали възможността да се запишат. Отивайки в Instagram профилът ми и намирайки този тук пост, има информация как може да се запишете. Както виждате, може да спечелите мишка G502 на Logitech като моята, G512 Carbon, което е една брутална клавиатура, имаме G535 бежични слушалки, стримърски микрофон, два мауспада и слушалки на Sony InZone H3. А условията за записване може да ги намерите пак под поста. А както може сами да видите, до момента са се записали 2057 човека, тъй като едно от условията е да коментират. Така че не мисля, че някой от вас иска да пропусне тази възможност. А вие, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И така, доколкото виждам, съм забравил да сложа линк към книгата в биото ми, но нищо де, в описанието на това видео ще може да намерите линк към книгата ми Светлината за цянката. Останах изненадан дори, че мои колеги са си я поръчали и до сега са много приятно впечатлени, така че радвам се за тях, надявам се и на вас да ви хареса. А, и също, има промоция на книгата до 15 май и разбира се, всяка една книга ще дойде с автограф от мен. А сега да видим какво ще открием днес. Знам тука? Всичко. Кажи ми къде е той. Кой? Какво си се развикал, бе, Стефан? Я, Доге. Къде е кой? Дани, помогни ми да намеря на майка си любовника. Изчакай малко. Чичо Гошо, да си видел любовника на мама? А-ау! Знам с... А-ау! Малкият фъкъп на нещата! Каквото и да се случва, аз няма да кръщам. Лайк. Няма да повишавам тон. Две минути да по-късно! Взимай тията парашни от тука и почте ми готвите крана най-после! Каквото и да се случва, даже го хвърли. Искам с теб да бъде много тайно. И да свършиш в мен уж случайно. Да ме ближиш сякаш съм от захар. Блъскай силно. Хайде, motherfucker. Ти за мен си само секс. Само секс. Просто секс. Ти за мен си само секс. Секс. Але-ле-ле-лей. Искам с теб да бъде много тайно. И да... Бързо оздравяване. И добре, че ме доведе тук. Школко е изискам. Ресторанче? Сланята в потенце се беше суперман, но нали? Много настояваше. Добър вечер, сеньор. Сеньорита, аз съм Хуан, вашия сеньор. Сеньорита, може да разгледате ордиоварите на страница номер... За мен едно степче. Ордиовари? Обичам! Ей, пст, братле, братленце. Братле, моля те, спаси ми джоба. Бедняк. Какво въобще правиш тук? Ем, братони, исках да и влеца на мацката да мога по-късно. О, Диос ми йо. Да, да, много мило, мерси на теб. Мари по-сицилиански. Сеньорита, опасял се, че не е останало налично само... Братли, моля ти, не ми удирай кожите. Моля те! Степче. За мен една вода. Хем няма да изхарча пари, хем ще ми вържи до вечера. Мечтай Дали? Си, бедняк. Ааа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  Добре, че ме доведе тук. Рип, бедняк. О! What? Това ще е много добро изпълнение. Той се посплаши. Say hello. Good night. Oh! Say hello. Бонсуа. Say hello! Кажи му хелло, бе! А! What? Какво стана? His hands. I know. That's not his hand. А! Oh my... Ай! Той умря! Много добър битбоксър бих казал. Няма да гледам цялото чатски дълго. Но видяхме, че пич има страшен талант. Какво алкохолик? Какво е това? Йоанка, виждаш ли ги тези двете фишки отвънка? Алкохолиците ги виждат 4. Тя само една. Йоанка му. Лека!
Извинявай, Виктория, любовно писал първи клас. Нещо за теб. Заповядай. Какво ли пише? Благодаря. Кринч алърт! Прочти? Опа. Не знаех, си изпитал такива неща към мен. Вече знам смисъла на живота. Малкия Сашко се възбуди. Любовно писмо в 8 клас. Имам нещо за теб. Заповядай. Благодаря. Не искам да знам какво пише вътре. Вау, ти си имал голям, сочен, дебел и дълъг петел. Да, просто не знаех как да ти го кажа. Няма нужда да ми го казваш, а да ми го показваш. Ела след туалетата. А, така! Извинявай, Виктория, не. Нещо за... Ако момиче ме мрази, пак има чувства към мен. Пов, Шуменец говори с Софианец. Къде беше, бе? Хорим да се слея. Кво? Да. Да се слееш. Да се слея в банята. С кого, бе? Е, сама аз кой? И аз това се питам. Окей. Как по-точно? Ехо! Да се слея. Да се изкъпя набързо. Аха! Извинявай. Забравих, че си от Шумен. Да се слея. Много интересно. Я да видим в коментарите. 5-3 че се баняме. Да, това и тук го използваме. Да се слея го ползваме за къпя се без косата. Само тялото да се изкъпя с косата. Ясно. Аз го знам да се облея. Обливам се. Мула! Нашия град се оказваме сплакна. Не. Това вече е твърде олд. И тук съм го чувал в селата. Полимеризация с банята. Отдолу под мен се нанесе една комшийка и всеки ден се пече чисто гола на балкона. Изчаках моята да тръгне нощна смяна за работа. И? И изпуснах една бележка с корда на така фанал съм бележката, с корда я пуснах. И съм написал. Слушам. Аз съм комшията от горния етаж. Ага. Много те харесвам. Ако искаш да излезнем до вечера, дръпни кордата веднъж. Ако не искаш да излезнем, дръпни кордата 40 пъти, от които последните 5 пъти по-бързо. Отдолу под мен се нанесе една комшийка и всеки ден са... Който схванал, схванал, нали? Един истински мъж не се връща втори път за багаж до колата. Точно така! Влачи всичко, маце! Известните ме знаят. Я! Здрасти! Много голям фен! Моля ви да ви помоля за една услуга. Много ви се моля. С една мацка съм на първа среща. Аха! Искам така да ви впечатля. Моля ви, просто елате и кажете Алперка, Алпер се казва. Да. Алперка, здрасти брат, как си? Просто да си помисли, че... Се едно се познава, да. Много ви се моля, буквално за една секунда. Добре, ви къде сте седнали? Е тук в дясно. Наистина, за една секунда. Добре, брат, няма проблем, ще го направя. Добре. Да видим. Това е най-хубавата маса в заведението. Аз се изправя. Алперка! Здрасти, бе, брат, как си? Познаваме ли се, прощавайте? Кво? Това е диджей Дамян. Какъв тос? Виж сега, те ма знаят, аз тях не ги знам. Мале! Ай. Как го прецака? Бащата намерил вибратора на дъщеря си. Опа, а така! Сложил го на масата и... Защо пък на масата? Дъщерята се прибира и... Кво правиш, бе? А, какво да правя, вика, пия ракия със зетия. Ей, той като си няма приятел. Когато внукът ми не си изяде храната. И какво става? Ти пак ли не си си изял всичко, бе? Е, чакай да яде! Това го молята, не ми го изсипвай пак в гащите, молята. Когато внукът ми не си... Въй, това ми напомня на едно предизвикателство, което правихме с Закари. Пауза предизвикателството и когато той ми изсипа в гащите от уния зърнените закуски с мед,
Мале, това беше най-отвратителното нещо, което ми се е случвало. Какво е това? Някакъв bottle flip challenge. И това какво е? Турбички с вода! Дай пет! Това е готино! Леле! И пак в него! Значи, който направи bottle flip, хвърна такова на другия. Той се стресна. Сега е негов ред. Стига да е! Хаме. Какво стана с клипа? Нещо се скипна. Ох, той го направи. Сега ще е в него. Не го оцели. Еми, изтърва си втори опит. Айде в него! Айде в него! Айде и в другия! Той лятото трябва да го направим. Опа! Айде още един път! Зели, зели! Какво да съм взел? Кого? Зели! Кое? Зели, зели! Какво зели, ма? Руси! Зели, зели, та питах! Да, чухте, ама какво да съм взел, аз те питам! Зели, кухар! Зели, бе, Иване, зели, бе! Какво да съм взел, ни нормалници? Ти си ми нормален, Иване. Ти пак, що си много хубава. Суджук с банан? Какво едеш? Ям суджук с банан, най-полезното. Моля! Иван, какво едеш? Ако Хари Потър беше братца. Мезетикус. Аха! Ракитикус. Ракитикус, водкакус. Чашикус. Призоваваме го. Ай, честит имен ден на всички, които имат! Чакайте малко, хубаво се сетих! Със здраве да си носи името, много щастие, късмет и любов на всички! И весело изкарване, разбира се! Тота, ще приемеш ли тази глухарка от мен? Тази глухарка? Какво правиш, бе? Тота, ще... Като гледам такива неща и направо съм... Бе... Ужас! Оценките ви правят тъжни. Аха. А мене само бабушка can judge me. Тя баба ти определя и стила ти, мале, мале. Сложил ансунга с пуловера и кожен от зояк. Достатъчно. Не го мисли, другаре, от дипломата ти за средно ще се падне в заел паел. Оценките ви правят... няма ли я цялата песен? Какво е това? Аз за заел паелто ми хареса. Само едно нещо виждам в хаштаговете, което ми бърка в здравето. Анцунг. Ау! Смърт! Кога ще се научите, че на няма в тая дума накрая? Човек, тия не спряха да се мляскат. Ей! Айде. Стой, бе! Абе, ти си ми братовчетка, бе, добре ли си, бе? Човек, тия не спряха да се мляскат. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!